Кома, дрисло, щиба путката майна, няма да го изкрия. Умри, пукни, пожелавам ти скорошна смърт още днес. Умирай, майка ти дева, масписка, бе. Пукни, мършо. Ти еба майката, нали ако си искам ще го изтрия. Що ти не си изтриш Аска и Фейсбука, а? Или пък изтри си Фейсбука, изтри си Аска ти, да го туря на майка ти в путката. Комплексирана канта. Не искам никой да се вре носа, да. Нямате право да се месите в моя личен живот, ще правя каквото си искам. Това си е моят личен живот, ще живея така, както аз си искам. Не искам някой да ми казва какво ще прави и какво няма. Къй сте вие? Ще въеба в майката в устата. Ма къщ се дрител са? Ко мислите, какво прави, какво ни прави? Седят ми Фейсбука, седят ми Аска, седят ми как живее, какво прави? Още малко ми ще вземете в телефона да ме подслушвате. После ще искате да гледате как пикая, как сера, как дрискам, как еба някаква проститутка ще искате да гледам, да гледате още малко. Ще вайба майката, не щете ли да гледате как пикая или как сера? Не щете ли да гледате как еба някаква курва, проститутка, да ви заснима да гледате? Не щете ли да гледате как повръщам? И за това да знаете. Постата ти как повръщам. Ти еба майката умряла. Не обичам да се месите в моя личен живот. Ясен ли бях? Гледайте се вашия, не ме интересува. Репортер ли си? Такава ли ти е работата? Не такава ли ти е? Не те ли е? Нямаш право да се месиш, това е моя личен живот. Дрисня, умряла, умри, пукни. Да те зароеш и да се спикае на гроба отгоре, като умреш. Пула теба, майката. Курва мръсна, умирай, мастио. Новата да не бъдат всичките тавари, някой там на улицата да засилят. Отгоре яздата мина, майка ти дева, мастийска. Че го туря на майка ти в путката. Курва мръсна, масия. Кучко, яш ми кура, гълта ми спермата, яш ми мъджата. Начи един кур в устата. Десня.